Един български век, книга на Искра Баева, професор Денков и Боян Торанкев, професори. Много ви благодаря, скъпи колеги и скъпи приятели, че се съгласихте за втори път да представим тази книга. На 9 май беше премиера премиера организирана от издателя Изток-Запад, издателство Изток-Запад в Софийският университет. Според така моите впечатления, много приятна разговор и дискусия. Призовавам тези, които гледат видеото и които слушат този разговор, да си купят книгата и да побързат, защото преди 2 седмици аз трябваше да отида на трета книжарница, за да намеря. На едно място беше и така по-долечко, по-прогресивните книжари, като че ли се опитват да сложат книгата малко на място, където не се вижда. Шегува се, разбира се. Аз ви предлагам най-напред да кажем няколко думи за самата книга. Аз мисля, че по този въпрос трябва да говори Димитър Денков, защото негова е идеята. Идеята не е само моя, всъщност на тримата, но случайно стана така, че когато през 2023 година се честваше годишнина от преврата, септемврийското въстание, по-нататъчните реакции, имаше няколко конференции, в които се обсъждаха най-различни неща и естествено доминираше една характерна такава за последните 30 на години у нас, политкоректна гледна точка. Но освен това се разглеждаха нещата и едностранно, и идеологически много натоварено. И затова, от дума на дума стана въпрос за това, че не е лошо да видим от 3 страни българската история. А именно историко-фактологическа, идейна, икономическа, за да може все пак да дадем някакъв по-различен поглед към това, което е в последните 100 години. Това е едното, и другото, което сте загатнато на няколко места, поне в текста, който аз съм писал. Така имам една малко особена идея, която не дали ще бъде приета от всички, но е тази, че българската нация започва да се оформя отново тогава. След големите разгроми в войните, след събирането на много бегълци от различни близки държави вътре в България, след този преврат, който разцепва много тежко в България, отново към 30-те години започва идеята да се консолидира българска нация, и тогава изникват тъкмо тези много силни националистически идеи, които се препоявяват почти винаги през този 100 годишен период, независимо дали става въпрос за царството, Народната република или сегашната република България. По-голяма част от нещата в тази книга наистина са нови и трудно може да бъдат изнамерени на друго място. Първоначално идеята беше да направим един общ съвместен разказ, един разказ точно така за политическата история, за историята на идеите и за икономическата история. Когато обаче започнаха да се оформят тези разкази, които моята задача беше да ги обединя, да ги направя в един разказ, просто видях, че това са различни разкази, по различен начин конструирани, с различна тенденция, и затова предложих, това вече беше мое предложение, да бъдат 3 отделни разказа. 3 различни цялостни разказа, и мисля, че това е успешна идея, защото едно е да имаш, без да се открои идеята на различни автори, един цялостен разказ. Много такива истории има написани на България. И съвсем друго е да бъдат 3 различни разкази. Последното, което така предварително искам да кажа, е избрания период от историята на България. Това не е обичайния за историческата хронология период, който е Трето българско царство, което включва и междувоенния период, социалистическия период и периода на прехода, а сме го взели от 1923 година. Това е по-скоро от социална гледна точка, от социалната история, защото през 1923 година с Деветоюнския преврат, първо с управлението на Александър Стамболийски, който през 1923 година достига до, определено може да се каже, до някакви крайности. Деветоюнския преврат, юнската съпротива, септемврийското въстание. Деветоюнският преврат, който е спасил демокрацията. Аз това после мога да кажа. Всъщност... ще си задаме като въпрос. Точно така. Значи, той е мотивиран, и не само мотивиран тогава от тези, които командват армията, защото армията е оръдие. Тя не е сама да е решила. Тези заговорници, които губят шанса да се върнат по демократичен път с избори на власт и използват армията, но обявяват, че това е спасение за демокрацията, спасение за Конституцията. А лошото е, че в момента
през последните десетилетия тази теза на превратаджиите от 9 юни отново се лансира и то се лансира като официална гледна точка на съвременна България. Идеята беше, че началото е поставено от това, което по-късно много социолози и историци наричат студена гражданска война. Така че от този момент до днешния момент. Няколко изречения от мен като въвеждащи, като начало. Благодаря на двамата провокатори, които ме накараха да помисля и да преосмисля голяма част от това, което е писано и което се лансира официално в така наречените политкоректни монографии и изследвания. Много грубо, брутално и цинично се пише сегашната стопанска история, която стига до няколко фундаментални заключения, които нямат нищо общо с истината. Първото е, че до 1944 година раят на земята се е наричал България, освен Швейцария. Абсолютно невярно. Второто е, че от 1945 до 1990 година във времената на така наречен реален социализъм е имало само 3 неща. Това са 3 банкрута на България, което също абсолютно не е вярно. И третото нещо е, че след 1990 година изведнъж при така наречената нова идеология, тя е чиста идеология, пазарна икономика плюс демокрация, нещата върват още по-добре, отколкото преди 1944 година и едва ли не България в момента е пример за подражание на много други страни. Обратно. Даже днес в 2025 година ние не сме достигнали нивото на 90-та година по възпроизводство на основни фондове и второто нещо по жизнен стандарт. Това ще ви го докажа малко по-късно. Митко в края на премиерата, това го запомних много добре, каза, може да прозвучи нескромно, но това е истинската история на България за този век. Ти започна да говориш за политкоректните интерпретации и погледи върху нашата история. Ако иска също да добави някой. Сега, аз първо трябва да призная, че в най-голяма степен новаторска в тази книга е частта, която е написал Боян Доранкев. Не бих казал, тя е просто разширение и обогатяване на това, което е имало. Ама имало го, къде го имало? Няма го изложено, нали, като... Не като... Значи тези данни ги е имало, ами за да се превърнат едни данни в познания, те трябва да се подредят, анализират и представят на обществото. Но това, което искам да кажа, първо, във връзка с въпроса дали е политкоректна историята. Сега трябва да призная, че историята винаги е била зависима от политиката. В програмите на Министерството по история там е записано къде какви термини трябва да се употребяват и по какъв начин. Например, левите действия в тези години, които ние описваме, са определени като терористична дейност, като разрушителна дейност. И една немалка група от историци се съобразяват с тези тенденции. Пак ще кажа, никой не ги принуждава в своите изследвания да пишат по този начин. Но някак си, ако искат да участват, да пишат, да бъдат одобрявани, то те се съобразяват с тази тенденция. Ние имаме през последните 30-35 години вече едно пренаписане на историята от гледна точка на новата политическа конюнктура. Аз лично имам съмнение в определението истинска история, обективна история, защото историята се прави от хора, пише се от хора, при нея винаги има субективен елемент. Аз съм внесла моето субективно виждане върху историята, но съм се опитала, значи как можем да постигнем някаква относителна обективност, като представим различните гледни точки. И по този начин тя е за наше време по-скоро оригинална. Не е нито начина, по който се представяше историята до 1944 година, нито начина, по който се представя официално сега. Всичко, което каза за политкоректността, Искре, ми звучи като оправдание на начина, по който се пише история изобщо. Така е, винаги е било така. Не знам, може би, тъй като аз съм расъл в друго време, но изключително много се дразни от една толкова натрапена тенденциозност. Не субективност, а просто подмазване, просто да се харесваш, просто да се утвърдиш. Всеки носи своята субективност, когато прави изследване. Но такова нещо, не знам, може би не съм прав, аз не бих бил толкова
така снисходителен към това, което се прави в момента. Сега, само едно изречение. Значи, аз мисля, че по подобен начин реагират и хората, които са на точно обратната гледна точка, като четат нашата книга. Така, как може такова нещо, нали? Така че това е едно плуралистично общество, в което има различни гледни точки. Аз съм се опитала така да подходя, че да бъда в крайна сметка, да бъда атакувана и от едната и от другата страна, защото на едните им се струва, че не съм достатъчно, нали, в тая посока, на другите достатъчно. Да, имаше реакция, те няма да ги слушам, те комунисти няма да ги слушам. Тук не е само до комунизъм. Аз затова пък се захванах с идеите, защото още от студентски времена, а и четене така на класическа литература, знае какво е идеология. Идеология е фалшиво съзнание. Самият термин се ражда, нали, след Френската революция, в ранния Наполеонов контекст, когато се връща Наполеон от похода в Москва и в Русия и вижда, че срещу него заговорничат, той прави едно изказване в Националното събрание и казва, че тези идеолози, които искат да съсипят прекрасната Франция, създават фалшива представа. Оттам за бонапартистите идеология превратно съзнание. Тоест идеи, съвкупност от идеи, при които ние започваме да ги сменяме така, когато ни е удобно. И понеже днес много се злоупотребява с думата идеология или с термина идеология, се смята, че идеологията е система от идеи, които бихме могли да ги нагласяваме, когато ни е удобно. Но самото понятие за идея още от древността означава, че има такава една целева причина, която ни придърпва да следваме това, което искаме да направим. Исторически, битийно, дори в обикновения си живот. Ето защо няма идеология, има водещи идеи. И по тази причина в тази част, която писах, се занимавам с 3 основни идеи, които са очевидни за мен, абсолютно истинни. Защото идеята е очевидна и абсолютно истинна. Първата е националната идея. И това е идеята на царството. Именно идеята, при която нацията трябва да се оформи не само като териториално, но и като духовно единство. Защото има много български народи, но българска нация не се формира толкова лесно. Много трудно българите, които са примерно от Видинско, биха разбрали онези, които са изселници от Тасо и Гмюрджина. Много трудно онези, които са от към морските градове и поселища, впрочем много от тях са изгонили тамошните гърци, биха разбрали шопите. Но когато се събират различни българи, единственият шанс да се съберат е да има някаква национална идея. И тази идея е проста. Териториалното възвръщане на всичко това, където се е наричало някога българско, и тъкмо царството има тази идея. Да направи отново България велика в рамките на тези териториални места, където живеят български народи, които са близки в някакъв смисъл по език, по вяра, но са много различни по менталитет. И това го правят няколко институции. Образованието Искра каза за тази част, нали? И тук съм дал много примери какъв е стандартът за образование на 20-те и 30-те години. Като го погледна, той не се различава от това, което го наричат комунистически. Любовта към отечеството, българските автори, след това българската географска такава среда, ролята на Балкана, който не само разделя, а напротив събира българите. Тези, които, разбира се, по-нататък развиват тази цялата история, са именно свързани с Народната република, когато независимо от интернационализма се развива социалната идея по тези схеми, които се смеят на Георги Димитров, че ние за няколко десетилетия трябва да постигнем това, което другите си постигнали за столетия. Но действително, както и Боян доказва в неговата си част, това и става. Вярно с насилие, вярно с много усилия, но хем става до някъде българска нация, хем става, нали, това, което е мечта на голяма част от българите. Да сме равни на другите европейски народи. Левски го казва. И то как да сме равни? Да сме равни горе-долу, нали, по бит, по образование, по култура. И тъкмо по тази причина този период, заклеймяван днес, успява да издигне много високо образователното равнище, да ликвидира неграмотността, да създаде много здрава, разбира се, и репресивна система
за за обществена иерархия, която обаче може да направи това, което всъщност сегашна България не може да го постигне. Те се смеят на този, в който би оказал, че това, което построихме, не може да го боядисате, но нещата отиват за сега и натам. И сегашната идея, която е истински интернационалната, евроатлантическата, това е всъщност вече новата ориентация, беше наречен цивилизационен избор. Тя не е ли глобалистка? Не, тя не е съвсем глобалистка, защото в този глобализъм отново остава така един латентен европейски, как да кажа, не бих казал съвсем расизъм, но все пак едно такова високомерно отношение към другите. Това у нас го има. Това се отнася и към бежанците, разбира се, не само в България, но и в почти цяла Европа. Това генерира този силен, вече не съвсем латентен национализъм, който отново го има в Европа. Това е особеният, как да кажа, расизъм на белия човек, който владее другите, и затова Европа минава като символ и при това пропаганда, тя се представя у нас така. Европа, нали, едва ли не върха така на развитието. Добре, да, ама Европа, която е в демографска криза, какво ще прави след 100 години, когато 3/4 от нейното население просто няма да бъде от европейски произход? Много интересна добавка към това на разбиране на диалектите, на идеите, а понякога и на политиката. И политическата история, говоря за елита, и историята на идеите са две реки, които текат в различни посоки понякога, докато обичайният живот на българина и икономиката тече по съвсем други канали. Буквално казано, ако се върнем в трите Българии, които разглеждаме, трите Българии си приличат много, защото в трите Българии винаги има две Българии вътре. Едната е Българията на управляващите и на богатите, и втората е на тези на по-бедните. Разбира се, че има разлики между трите Българии, но това нещо се наблюдава. И още нещо, забележете, след освобождението българина не се интересува толкова нито от политика, нито от идеи, а се интересува преди всичко от своя начин на оцеляване. България тогава е била в безнадежно положение. Безнадежно не поради краха на идеите или поради загубата на войните, а поради пълната мизерия, икономическа и социална, която се е ширила в България. Как изглежда България 1920 година на фона на другите страни в света? И тук имаме един единствен показател, който се измерва в света. Това е брутен вътрешен продукт на човек от населението. Това, което България постига през 1920 година по този показател, е постигнато в САЩ 1720. Точно 200 години по-рано, там има индустриализация вече. В Германия 1620, което означава 3 века изоставаме от Германия. В Англия преди 1360, във Франция преди 1356 година. Което означава, ако теглим чертата и направим сметките, че Османската империя, която последните 2 века се е разлагала и която е била в тежко вътрешно положение, е забавила развитието на България с 2-3, може би и повече векове. Независимо от управлението, от идеите и от международното положение, България все пак успява да дръпне напред и в трите Българии по един или друг начин, което е успех на българския народ като цяло. Да, така дърпа, че ние по всички основни показатели обществени сме на последно място. Мога да почна да ги изброявам. Аз само искам да кажа нещо във връзка с първата теза на Боян, че българите не се интересуват от нищо, само от борбата за съществуване. Значи, така историческият ход не показва точно това. Да, действително, в тежко състояние, даже специално заселените след освобождението става по-тежко, защото имам по-голяма данъчно облагане. Затова са бунтовете в Дуранкулак, нали, срещу десятъка. Но когато става дума, тук напълно подкрепям Липко с националната идея,
Когато става дума за спасение на България, те оставят всичко друго в сръбско-българската война. Значи той е огромен ентусиазъм. Това, което правят, за да защитят държавата, същото е при Първата Балканска война. Там има едно огромно доброволческо движение. Те отиват на фронта с цветя, песни, майки изпращат, жени изпращат мъжете си, което показва, че когато се сблъска, значи, че човек не е само материално създание, не е Разбира се, да. Само има една по-голяма идея, която е националната тогава. Много се съмнявам, че сега можем да наблюдаваме нещо подобно. То за това няма. Аз искам да отлетя малко в полето на народопсихология. Ние говорим днес за индивидуализма, български индивидуализъм. Даже Тенков говори за жестокият индивидуализъм. Това е от самата книга. Да, но в България има в моите исторически познания показва, че има поне две епохи, където българите всички имаме една мечта. Това е след освобождението и след 9 септември, по времето на бригадирското движение. Всичко това, което се опитва сега да го обяснява, че насила някой право бригадирско движение, че измисля тези неща. Майка и баща ми са ги разказвали. Това е било върхът на ентусиазъм. Това е било идея за какво България как ще бъде построена. Ние сме имали такова мислене на колектив, на общност. Защо? Къде изчезва? Защо нямаме мечта? Защо? Поне аз не усещам. Всеки се спасява по един нещо. Разбира се, значи, тук още Митко не случайно каза, че, и аз преди това го казах, че това, което правят след освобождението, когато има национална идея, има перспектива, в България бъде перспектива, през последните 35 години на България беше наложена идеята за индивидуализъм. За мен това е този крайни индивидуализъм, в който влязахме. И тук съм склонна да приема, че аз мисля, че по-скоро става дума не за интернационализма и за глобализма, но съчетан с неолиберализъм. Сега искам да кажа, че неолиберализма не е либерализъм. Неолиберализма е пълна свобода в икономиката. Докато либерализма, класическия либерализъм, той се опира върху свободата на личността. Докато сега имаме един икономически либерализъм. Когато всеки сам се стреми към обогатяване, когато парите станаха новия господар на обществото, как искаме да имаме мечта, за която хората са готови да се жертват, да жертват много, включително и живот. Има нещо друго тук. То пак е историческа тенденция, тя засяга Европа и развития свят. Това е много силната индивидуализация и центрирана в личния, индивидуалния такъв успех, който може да го видите дори в такива дреболии, като да речем простия, но за мен много симптоматичен факт. Защо порнографските канали в телевизиите отстъпиха място на кулинарните? Изглежда дивашко, но е много ясно. Дори в тези сексуални такива дивотии са 2 или 3 души. В кулинарните предавания ти си сам. И всичко минава през устата до дебелото черво и хайде сега да пазим света. Тоест, това е центрирането на индивида към неговите телесни удоволствия. Винаги е имало това в човешката история, защото все пак, за да живеем, трябва да се нахраним, да пием, да ни е добре на тялото, но липсата на съчувствие, емпатия към другия, склонността да саможертва, не само към нацията, дори към най-близките започват да изчезва, защото вече няма и семейства. Какво стане сега в тази трета България, която казва, че била най-добра? Колко процента от децата са родени извън брак? Колко са направени по икономически причини тъкмо тези разводи? Колко хора отидоха да се спасяват в чужбина, като разбира се, запазва така някаква носталгия към близките си и праща тук-там някой лев, така че инвестициите, които идват от тези хора, които са в чужбина към България, не са много малки, но те отново са свързани към запазване така на първичната клетка. Семейството, близките, но полека-леки те ще изчезнат. Но процесът не е само български. Целият развит свят не е глобален. Не е глобален, точно така. Това го няма, например, в
Азия до някъде, нали, се появи в Южна Корея, няма го в Африка, няма го в Латинска Америка, където все пак и католицизм и общността е доста силна, докато в така наречен развит свят, към който сме ние, започва точно тази много опасна индивидуализация и затова пък срещу нея тръгват онези като че ли архаични обвинявания, едва и не за фашистски и националистически идеи, на хора, които преминаха твърде лесно от комунизъм през социал-демокрация, сега към това, което отново ще дам пример с алтернатива за Германия, отново кръвта и почвата, народа, нацията постоянно биват заклеймявани. И говорите за световни тенденции. Аз имам впечатление от хора, които живеят в Русия, руснаци и професионално просто, и французи. Значи и руснаците говорят за Русия, всички знаят. Французите говорят за Франция. Какво ще направи Франция? Ние, когато говорим за България, говорим само срещу политиците. Това ни идва. Какво всъщност ние казваме за България? Когато говорим, дори на маса като седим. За какво говорим всъщност? Особеностите. Този индивидуализъм не може да бъде обяснено просто от световни тенденции. Аз ще го обясна. Ще го обясна от национална тенденция, ако позволите. Първо, тезата ми е, че индивидуализма никога не е намирал почва в България. Тръгвам с крайна теза. Доказателства. 1 век по-назад се връщаме. Тогава пишат някои сегашни автори, че е имало капитализъм. Данните от статистиката показват, че тогава е имало нещо, което Румен Аврамов го забелязва, трябва да отбележа, професор Беров и другите, така нареченото комунално стопанство. И натурално стопанство, и просто стоково производство. Тоест, имаме домакинства, в които съжителстват някъде между 5 и 12 семейства. Това е чист колективизъм. Всичките се трудат, всичките почиват заедно. И са спали буквално, ако отидем към индустриалните центрове София и Перник, са спали на една дъска 3 човека и се сменят по 8 часа спът, другия работи, третия готви или е някъде навън. Така че индивидуализма просто не е намерил икономическа и социологическа даже почва в онези времена. Аз изрових доста документи, но бях шокиран от факта, че, например, в фабриката на Калпазанов в 3 часа става през нощта, за да се подготви от 3:30 да работи. Работи от 3:30 вечерта до към 7, с 1 час обедна почивка и след това отиде и ляга да спи и става дума за 12 до 14 годишни момичета. Това е демокрацията в онези времена. И още едно нещо. Рубен Маркъм това нещо го забелязва изследователя тогава, който пише: скромността е национален идеал. Ето ви идеала. Ползата и практичността са нейни последствия. Когато пътуват, много българи носят обущата си в ръка, за да не ги изтъркат. Това е било благоденствието в онези времена. Пестеливо си за другата, домакинството, семействата да върват напред. И най-големият успех, който са бележили във връзка с това, което ти каза, е: ако имаш 10 деца, едно да изпратиш в чужбина, да се образова и да се върне да работи в България. Това е царство България. Разкажи малко, тъй като много се забавлявах, като четох тази част. Разкажи нещо за икономическите далавери на последните 35 години. И ги изброя няколко от тях. Защото ти започна да ми говориш изключително за едно по-старо време. А сегашното е просто нямат нищо общо трите Българии, пак от тази гледна точка, но прескачаме реалния социализъм. Но сега, ако отидем и огледаме всичко, ако в класическите икономически учебници се говори за първоначално натрупване на капитала, в България имаме една друга тенденция, която се нарича първоначално разграбване на натрупани обществен капитал. Това е огромна разлика. Разграбване на натрупани обществен капитал. Пак ще кажа, че статистиката ни е политически ориентирана, не за първи път.
Нямаме данни, в никоя статистика българска няма да намерите и в Евростат, какво е приватизирано, колко е било, в какви ръце е отишло, така че днес повече от изводите се правят в пълна мъгла. Но общо взето имаме новото общество, изградено на база първо на реставрация. Мисля, че този термин е най-точният. Реставрация е това, аз съм спорил и с Желю Желев в далечни времена, и с Иван Костов. Дали да се върне земята в реални граници. Това беше убийствено нещо, което беше създадено и в момента ние имаме 10 семейства, които са супер латифундисти, такова нещо, каквото няма в другите европейски страни, които държат над 100 000 декара всяко от тях. От тези семейства и забележете, те получават огромните милиони евро фондове субсидии, за да произвеждат. Това не е капитализъм. По същия начин и връщането на индустриалната собственост и на жилищната собственост, която беше върната също, създаде около 12 000, ако не се лъжат, свръхедри рентиери, което също не е капитализъм. Това е друго явление. И корупцията, ако я изчисляваме на база 10% от всичкото, това е минималното, защото в някои от най-развитите европейски страни корупцията в момента е около 60% от държавната поръчка. Говоря за елитни страни. Защо тогава да не е капитализъм? Това не е капитализъм. Това е крони капитализъм, това е клептокрация. И капитализма по дефиниция означава аз трупам капитал, произвеждам блага, които са полезни и на база на това печеля и живее по-добре. Аз искам нещо, тъй като започна за разграбването, няколко разсъждения да направя по този въпрос, тъй като и като човек, който е свързан с левицата, съм се чудил защо в крайна сметка ние сме над всички тези последни места, които ги спрягаме. И брутен вътрешен продукт, и доходи. Значи този списък е повече от 15. Не искам да се връщам към него. Едно от обясненията, които започнем да си даваме, че ние като избиратели, като български народ, нямаме чувствителност към обществените пари. Тоест, ние не се притесняваме за обществените пари. Аз съм ти го давал в разговор този пример и друг път. Когато бях шокиран 14-та година, значи 100 най-големи предприятия в България, които имат оборот 60 милиарда, отчитат съвкупна загуба половин милиард. 440 милиона. Съвкупна загуба. Включително в тази година и тотото е с 3 милиона и половина загуба. Аз не съм чул нито една реакция на обществена организация или на опозиционна партия или някой в парламента да се опита да създаде комисия. Аз се спомням преди няколко години им направих впечатление на френското общество, че Тотал има 170 милиарда евро обороти, а има някаква минимална мижава печалба. И те тогава създадоха парламентарна комисия, те тогава промениха закони. Значи, при положение, че ние сме индиферентни към обществените пари, защото точно за такова безразличие аз говоря, и се сърдиме, че има оградови. Големите въпроси не се задават. Големите въпроси за битието на българина не се задават. Всичко върви по линията на клюката, всичко върви по линията по кой кого ще в парламента, между другото. Според мен ние до голяма степен носим една за този така наречен политически елит. Това е едно мое разширено разсъждение, което между другото ми изплува така доста интензивно и когато четях вашата книга. Едно изречение като продължение. В 2008 година Исландия беше най-пострадалата страна от световната икономическа криза, където няколко бандити бяха заграбили всичко. И кредити, както КТБ се случи в България. Същия въпрос ми е за капитализма. И това е капитализъм. Това е супер печеливш капитализъм, много повече, отколкото да произведеш нещо и да го създадеш. Но се оказа, че майсторството е преди всичко в това да имаш отлични счетоводители
и те да докажат, че ти си на загуба, за да искаш помощи от държавата, дали електроенергия или нещо друго. Това е проблем на капитализма. Това е модерния капитализъм. Да, точно така. Това е така нещо но... съвсем различно. За това казах, че пазарната идеология, така наречената пазарна икономика е най-вулгарната идеология. Използвам старото понятие идеология, защото пазара вече не е това, което е било, когато е писал Адам Смит или Рикардо своите трудове, а имаме транснационални едносекторни корпорации, които се интересуват от свръхпечалби и поглъщания и сливания на по-слаби конкуренти. Това вече не е пазарна икономика, както по същия начин, ако говориме, демокрацията не се изчерпва само с решенията на някакъв парламент. То така, ама виж сега, знаеш, нека пак да върнем към невропсихологията. България е една от много малкото страни, ако не е единствена, която има такава данъчна система. 10% данък. Плоския данък. Който общо без необлагаем минимум. Така да, и без такива необлагаеми. И дадах дивиденд 5%. И сме най-дясната държава. Виж сега, и то беше вкарано в правителство, което се водеше от социалист все пак. И общо взето това според мен беше едно особено подкупване на народа. Именно с тези ниски данъчни ставки, същевременно обаче в полза на онези именно олигарси, за които стана дума, и които общо взето лесно се пренагласят към една или към друга партия, защото благодарение на държавна политика. Ама прогресивният данък изобщо в развитите държави, по мои впечатления, там не се води ляво-дясна дискусия. Естествено, не се води. Това е цивилизационно достижение. Така и това е обществена очевидност. Там нататък нататък не се... Не, вижте, все пак не бих казала, че вината е само наша, защото това беше въведено 90-та година с Вашингтонския консенсус. Така да, но полека-лека всички, включително и тези, които са близки около нас и които имаха този плосък данък, все пак го вдигнаха. Това е едно. И второ, този данък ДДС, примерно, който у нас всъщност компенсира всичко това, което от плоския данък, навсякъде, дори в най-върлите капиталистически страни, каквато е, примерно, Англия или Великобритания, общо взето има диференциация и някои стоки нямат ДДС. Любимата ми тема. Не за друго, защото това са стоки от първа необходимост за оцеляване на хората и на семействата. И тук вече е свързано с въпроса за индивидуализма. Подкупени с ниски данъци, с общо взето такова едно пренебрежително отношение, така наречената политическа класа, за която стана дума, всъщност тя все повече пропада и ако сравним политическите представители на българските партии след прехода до днес, ние виждаме, без да се обиждат хората, които се мотаят по Народно събрание, по партийни форуми, една постоянна деградация, както в интелектуален, така и в чисто, да не кажа се морален смисъл, но в нравствен смисъл. Значи, 4 данъка, ако изброим, данък общ доход 10%, данък печалба 10%, 5% данък дивиденд и 20% върху всички храни, тази комбинация нас не прави единствено сега. Да, точно. Аз съм питал мои приятели икономисти, дайте ми пример за такава комбинация. Но аз какво друго искам да поставя като разсъждение? Аз съм особено впечатлен, че това се разглежда, това, което ние България представляваме, като данъчна система, се разглежда като нормално. Като нормално се разглежда, вижте, в България. Ако някой започне да ти говори на дискусия за връщане, за въвеждане на прогресивно данъчно облагане, ще те гледат като някакво екзотично същество. И тъй като стана въпрос за плоския данък, аз и в началото имаме в цялата тази история на един век, имаме 5 правителства, които се самодефинират като не. Стамболийски, 2 на Вулканов, 1 на Видянов и едно на Станишев. Единственото, което е оцеляло, т.е. изкарва мандата, е това, което проведе дясна политика. Но аз искам да дам моя отговор на въпроса, защо
сега в момента няма мечта, няма, нали, се провежда такава политика. Отговорът е комплексен, без никакво съмнение, но за разлика от първия период в историята на възстановена България, когато има мечта и тази мечта е национално обединение. В името на това национално обединение хората са били готови да се дадат толкова пари за армията, да се полагат усилия, всичкото това, което знаем от този първи период. И защо сега не може да се роди такава идея, като изключим, нали, тази стратегия, която сега ни представят за влизане в еврото, което не искам да коментирам, защото там можем да влезем в други, но за мен тя е най-малкото глупава, защото не може обществото ти да не иска евро, а ти да го поставяш като стратегическа задача на правителството и да се сърдиш оттам нататък. Но това, което иска да кажа, че причината да сме в такова състояние, на такъв индивидуализъм, ама индивидуализъм не от гледна точка на това да полагаш всички усилия, за да успееш американския модел, а индивидуализъм в смисъл да се затвориш в своята черупка и да не се интересуваш от нищо, което става наоколо. За мен това е този индивидуализъм, който има в България, който е пагубен за развитието на държавата. Това се дължи на много фактори, един от които, извинявайте, обаче ние можем да приказваме каквото си искаме за нашата политическа класа, която действително върви като качества и като надолу, но тя беше формирана началото на 90-те години от външни фактори. От Вашингтонския консенсус, от това, че в хода на тези процеси на присъединяване към Европейския съюз, те бяха строго надзиравани и удрени с камшик, дори ако напуснат тази линия, която беше посочена. Вашингтонския консенсус какво говори? 100% приватизация. Къде в развитите държави има 100% приватизация и да няма нищо държавно? Ниско данъчно облагане. Всеки опит, правителството на Жан Виденов е най-яркият пример, всеки опит да кривнеш от тази заявена посока се наказваше от всички външни фактори, разбира се и от вътрешните, които бяха стимулирани отвън. Сега няма какво да си правим илюзии. И точно това постепенно накара хората да не виждат в държавата онази организираща сила, която може да им създаде по-общностен, по-добър живот, която да ги стимулира в тази посока. Хората се дистанцираха от държавата и това личи, и разбира се съответно от политиката, и това личи в желанието да се участва в избори навсякъде другаде. Тя спомена няколко пъти в Вашингтонския консенсус, една скоба, ако позволите, но е важна. 90-та година започнахме да мислим как да променим нещата. Имаше ли алтернативи? Да. Имаше няколко алтернативи. Първата е държавната собственост да прерасне в общонародна и да се управлява по друг начин. Тази алтернатива за развитие на социализма, мисля, че сега е позабравена, но тя беше факт. Защото социализма е велика ценностна идея наднационална. Тя е по-ценна, отколкото националната идея. Да кажеш, че всеки ще живее според способностите, ще работи и ще получава според количеството и качеството на вложения труд, това е изключителна ценност. Сега не може никой да я каже. И няма да се получи. Но едната алтернатива беше развитие на социализма. Имахме защитници на такава идея в България. Твърдо. Академик Евгений Матеев, професор Иван Илиев и велики икономисти. Но първите, които ни се стовариха тук, бяха с програмата Ранът. Те ни донесаха една копи-пейст програма, където само трябва да смениш името на страната. Участваха и български икономисти, мои приятели, част от тях са покойници. И не е ясно какво точно. Но те не участваха, те участваха в коментирането след това повечето. Имаше обаче и нещо друго. Защо България тръгна точно по този път Ранът, Вашингтонския консенсус? По това време европейското общество, ако въобще е имало такова, не обръщаше никакво внимание на България. Никакво. И въпреки всичко, не мога да пропусна появата на двама много влиятелни хора в България. Единият беше специалист
по национално планиране от Франция, който ни донесе тук втори план Моне. Преход към пазарна икономика. Лионел Столерю. Водихме разговор и той ни убеди, казва, в никакъв случай не приватизирайте всичко. Вие, що може да го управлявате до този момент прекрасно, продължавайте така да го управлявате. Ако го раздробите, частната собственост няма да ви даде по-добри резултати. Столерю, министър на планирането на Франция. Другия, който дойде и убеждаваше цялата страна и в УНСС отново имахме дълъг разговор с него в моя кабинет. Това е професор Сабуро Окита, бившия посланник на Япония в САЩ и след това най-влиятелната фигура в Япония, който дойде и казва: вие ако не преминете през нов план Маршал, чисто европейски, няма да се оправите и да се спасите и вашата прекрасна общонародна собственост ще бъде разграбена. Настоявате за втори план Маршал. Така да е, решенията се взимаха от Международния валутен фонд и неговите тук комисии. Това беше камеранът. Да, ама те взимаха решенията, правителствата зависеха от тях, а не зависеха от светлата на икономическата наука. Правителствата нашите изследваха политиката на САЩ в тези време. Сега да ви кажа защо взех да разлиствам тук листа. Помолих двама мои приятели, които бяха чели книгата, не знам дали цялата, но бяха се запознали с нея, да ми дадат писмени въпроси. Съм един много конкретен въпрос. При 100-дневната обиколка на Стамболийски в Европа става от текста ясно, че България е получила обещание за износ на Егейско море. Може ли малко повече за това? Да, то наистина има такова обещание и то дори влиза в Ньойския договор, но той е само икономически излъз. Той не е териториален излъз. То е правото на икономически излъз да се изнася продукция, фигурира в Ньойския договор. Едно решение, което обаче не е реализирано. Добре. Към Митко Денков. След освобождението националната идея изпълнява пълноценни политически функции, защото поражда реален стремеж за обединяване на всички българи в една държава. През 30-те години тази идея изпълнява компенсаторни функции, народно-психологически функции. Това е вероятно от самата книга. Каква функция изпълнява днес националната идея, да кажем, чрез партиите, които се обявяват за националистически? Носталгична. Събужда носталгия. Нали? Нещо, което винаги е било спасение в такива ситуации, да се върнем към славното минало, без да се учите настоящето. И за това, което у нас се нарича национализъм, или партии, които биват квалифицирани отвън, или те самите наричат себе си националистически, просто играят върху този тип носталгия, без да постига каквото и да е реално. И затова всяко от тях, нали, след известно време пропада. Вижте какво стана с ВМРО, какво вероятно ще стане с сегашните партии, които слагат така един краен национализъм, защото вече нещата са отишли до там, че просто национализма не е обединяваща идея за нации, които губят своята перспектива за бъдещето, най-вече по много прости демографски показатели. В България по отношение на нашето развитие са съществували различни утопии. Мини Германия, мини Япония, мини Швейцария. Можем ли днес да имаме утопия? Това не е утопия, това е реалност. Кое? Ние сме мини Германия в момента. Особено ако тръгнете по Северното Черноморие, там е пълно с германци в момента, които купуват. Така че ние сме реализирали. Но ако тръгнем сериозно към Германия, мини Германия не може да станем. За да станем Германия, ние трябва да имаме силно развита индустрия. Забележете какво изнася България и ще ви помоля вие да ми кажете какъв тип страна си представяте, ако мислите, че това не е България. Данните са от 2022 е последните за износа. Значи, изнасяме на първо място пшеница. 2 милиарда и 700 милиона. Следвана от медни руди и концентрати. Следвано от плоско валцувани продукти от желязо или нелегирани стомани. Продължаваме натам. Необработен цинк. Мъжки костюми, сака и панталони. Затова няма за нас. И помпи за течности и накрая месо от домашни птици.
Ако аз не знаех, че това е България, аз давам дефиниция слабо развита страна. Това е България в момента. Ние нямаме индустрия, разбита. Икономиката ни цъфти, понеже все пак по-развитите страни имат нужда от дреболи, от обслужване. Една мисъл на професор Васил Проди, който ви е направил впечатление през студиите. Преди няколко години беше казвам, че в България ние имаме стотици битки за миналото и нито една битка за бъдещето. Ако можеш с едно изречение, две изречения, съвсем накратко да коментирате тази мисъл, съгласна ли сте? Не съм вас. Аз съм съгласна и най-вече ми се струва, че проблема е, че няма перспектива. Значи никой не гледа, включително и политиците, всички гледат да стъпят на миналото, да докажат колко се прави, но никой не смее да погледне напред в бъдещето. И знаете ли защо? Защото отново се чувстваме една мъничка част от едно по-голямо цяло, от Европейския съюз, и нашите политици, и то се вижда много ясно, особено през последните дни и месеци, че те смятат, че други ще вземат решения в Европейския съюз, ще вземат решения за бъдещето. В България, особено политиците, особено управляващите, не се смятат отговорни да мислят за бъдещето и да представят това бъдеще на своето население, освен пропагандата, която казва, че живеем в най-доброто време. Сигурно сте чели и чули, че живеем в най-доброто, най-богати сме. И трябва да ви кажа, че една част от младото поколение приема тези, че живеем в най-доброто време от всички времена. Но просто не се чувства задължение, защото има друг, който да мисли, и това е Европейския съюз. Ами аз мислих, че има такава битка за бъдещето и тя непосредствени свидетели сме. Опит поне за такава битка, именно подхвърленото от Радев предложение за референдум и отказа, който посрещна това именно предложение. И точно такъв тип конкретни проблеми биха могли по някакъв начин да покажат не толкова единение, колкото реалното разцепление на обществото. Нали? И може би чак битка не би го нарекал, но ясно вече отграничаване, а тя ще започне тази битка наистина, когато влезем в еврото. Тогава наистина ще има много сериозни катаклизми, поне така ми се струва от опита, който има другите страни и състоянието, което сега се намира Европа. И тогава вероятно ще се преиграят по нов начин тези идеи. Националната, социалната, интернационалната. Битката никога не е приключвала. Но за да има битка, трябва да има все по-интелигентен народ. И интелигентният народ, както знаете, се измерва сега в сегашни времена по дела на образованите в STEM. Наука, технология, математика и други. Да ви кажа нещо любопитно, което сигурно не сте го забелязали. В 1989 година в STEM в България са се учили 68% от студентите. В момента в САЩ под 20%. Ние тогава сме изпреварили САЩ, изпреварили сме другите страни и България тогава е била изпреварила времето си даже. Затова провала, който сме претърпели тогава е до някъде необясним. Но експорта на работната сила, който сме направили, води до пропуснати ползи над 700 милиарда долара. В долари се изчислява това нещо. Обяснението геополитиката за провала тогава не е наш. Геополитиката имам предвид, че да станем по-добри от Япония, може би, или да конкурираме в Сингапур и Южна Корея, но не сме успяли, някой ни е спрял. Но ако ми позволиш, поне да спомена това, че сега живеят българите по-добре. Ще ви дам пак данни, както за износа. Това нали не е моя път? Не. Ще ви дам данни за реалното потребление в момента на българина. Те са ценни, защото аз имам данните от 1939 година до сега. 1939 година сме яли 8 кила и 700 грама месо. 89-та 78 кг, сега 38, при рационална норма 80 кг минимум. И трябва да доминира телешкото. Яйца. 90-та година сме консумирали 255 броя, сега 160. Плодове.
на времето 89-та година 85 кг, сега 55 при норма поне 150. И зеленчуци 90-та година 117 кг, сега 75 при норма 120. Тоест, в момента даже средният българин консумира по-малко реално, независимо, че финансово е повече. Тук се отчита и домашното стопанство. Става дума за средния българи. А младите хора вярват на твърдението, че живеят най-добре, защото наистина живеят добре, но за това пък една голяма част от другите хора... Няма да завършваме така разговор. Искам нещо оптимистично. За мен в най-голяма степен оптимистично е твърдението, че всичко зависи от нас и ако осъзнаем, че всичко зависи от нас и положим усилия, можем да обърнем тези негативни тенденции, които сме описали. Добре. Аз също имам такъв някакъв оптимизъм, а именно да се поосвести самия свят и когато дойде един голям катаклизъм, да се съберат, нали, силите на хората и да кажат, дайте сега, че по този начин повече не може. Затова, нали, смятам, че две големи събития са движили човешката история, независимо от самата история. Голям природен катаклизъм или неочаквано избухване на война. Ние сме по-близко до очаквано избухване на война, до природен катаклизъм не сме, но те си идват и така. Но ако бъдем реалисти, трябва да се подготвяме, може би да изучаваме мандарин. Да. Това е оптимистично. Иначе, ако погледнем каква е ситуацията в момента в света, наистина то е разтърсен от политически решения на крайно некомпетентни и империалистически настроени личности. Както и да го погледнем, даже в Европа, включително с силен национализъм и нацизъм вече и дискриминация даже на български граждани в Европейския съюз. Така че обстановката е объркана, но има такива заплахи, които човечеството няма как да ги преодолее страна по страна и държава по държава, като глобалното затопляне, глобалното опустиняване, унищожаването на ценностите, човешките ценности и свеждането им само до пазарната размяна и до пазарните решения и пълното елиминиране на демокрацията. Тоест има много неща, откъдето може да се тръгне, но според мен най-важното е възвръщането към реална демокрация. Така че хората да повярват, че тяхната дума не се използва само на 4 години. На 4 години те са много умни и интелигентни, когато гласуват за някоя партия, след което за 4 години преминават в забрава, тъй като стават баба Пена и дядо Хасан. И предполагам, че първата пробойна в язовира, за да тръгне целият язовир, е тази книжка, ако вземат да я попрочетат и да я дискутират. И разбира се, за това ще подготвим и история на следващите 100 години. Благодаря ви.